Акордиране на човешката душа Степени на любовта Първа част Една от красивите традиции, оставени от учителя, са тъй наречените братски вечери. Отделни семейства на изгрева канят учителя на вечеря, а заедно с него канят и много братя и сестри. 25-30 души. Времето минава в много радостна атмосфера. Всички братя и сестри са насядали на местата си, но учителя още го няма. По едно време съобщават, че учителя пристига. Един радостен трепет минава през всички братя и сестри. Всички се радват, че учителя е между нас. След вечерята почват песни и разговори. Някои братя и сестри разказват свои спомени и опитности. Учителя във време на разговор винаги изказва много важни мисли. Най-интересната част от братските вечери са разговорите с учителя тук ще изложа мисля от учителя изказани при една такава братска вечеря В нашето свръхсъзнание ние получаваме чиста любов, но тя като слиза от свръхсъзнанието ни и дойде в самосъзнанието, добива известен примес и тогава човек почва да обича доброто и злото. Това става когато не сме пречистени. След това слиза в съзнанието ни този поток на висшата любов и ако нашето съзнание не е пречистено, добива още примеси, добива животински характер. След това тази любов минава през подсъзнанието и отново се качва в свръхсъзнанието, за да добие своята първоначална чистота. Така минава любовта по това колело. Затова имаме разни степени на любовта животинска, човешка или физическа духовна, умствена и божествена. Любовта е божествена, когато е свободна от примеси, когато е напълно чиста, такава каквато слиза отгоре. За физическата, за духовната любов съм ви говорил, а за божествената съм ви говорил малко. Всички долни степени на любовта не са още любовта. Те са още външната страна на любовта. Формите на любовта са различни според степента на любовта. Новата или божествена любов, която ще се изяви на земята, ще създаде нови форми на любовта. Старата любов е произвела това, което виждаме, а новите форми, които ще създаде новата любов, ще бъдат нещо друго. Но не искайте да внасете формите на старата любов към новата любов. Старото го оставете и като градите новото, гледайте да не се дига прах. Това ще влезе в новото възпитание. Малката любов минава през малка тръба и има спънки. То е човешката любов, а голямата любов минава през голяма тръба. Тя е божествената любов. Човешката любов е в астралния човек, а божествената любов е в духа. В човешката любов има радост и страдание, в духовната любов има промени. Тоест усилване и отслабване, а истинската любов е божествената. Този човек, който манифестира много с любовта си, е слаб в любовта. Когато се говори, че божествената любов не се манифестира толкова, се разбира, че при нея много нещо остава непроявено. При човешката любов всичко се проявява, а при божествената любов това, което не се проявява, е много повече от това, което се проявява. Значи има дълбочина. Сегашната обикновена любов е по-кърмична любов. Тя не е чиста и затова не е устойчива. Божествената любов не е кърмична и затова е трайна. Писанието казва: роденото от духа духе, а роденото от плата плате. Значи има една любов на плътта, която преминава, изчезва. Тя е човешката любов а има друга любов, любовта на духа, която вечно пребъдва. Тя е божествената любов. Човешката любов престава. Като се влюбят някои, минават за ангели един за друг, а след време не искат да се видят. Онзи, който обичаш човешка любов, се носи добре, но после изтудява. А божествената любов отначало е слаба, а постепенно се засилва все повече. При Божествената любов няма прекратяване, а непреривен растеж и усилване на любовта. Човешката любов е като горене на един огън от дърва или горене на свещ. Свеща и дърветата изгасват. Човешката любов е кратковременна, по това се различава от Божествената. Божествената любов се сравнява с горенето на Слънцето. От друга страна, Човешката любов има съвсем други цели. При човешката любов вземат участие ниши духове. Човешката любов е огриски. Това е ровене в кълта. Всеки, който работи с човешка любов, остава излъган. Всеки при човешката любов трябва да изгуби. При божествената любов има чистота. Човек трябва да има връзка само с Бога, а с хората не трябва да има връзки, а отношения. При човешката любов има изгаряне, а божествената има светлина, при която плодовете зреят. Човек трябва да надрасне физическата, плътската любов. Тя е била една фаза, през която е минал човек, но сега той трябва да се издигне до по-висшите форми на любовта. При човешката любов, онзи, който обича, ограничава другия. Божествената любов не прави ограничения на онзи, когато обича. Всичката ви слабост е, че вие се влюбвате. Любовта е естествен процес, а влюбването е преяждане. Това е човешката любов. Щом има влюбване, ще дойде пресищането, обесърчението, недоразуменията и прочее. При човешката любов човек има съвсем слабо разбиране на любовта. Човешката любов е това, което се нарича влюбване. Влюбването е временно нещо. То даже не трае повече от една, две, три години. При божествената любов Бог изпраща духа си. Там, дето присъства божествения дух, е друго. Човешката любов е изключително любов за поддържане на рода. При божествената любов ще обичаш всички онези, които са се обърнали към Бога. При това Бог ще ти бъде идеал. Има закон: когато обичаш някого, то лошото състояние на онзи, когато обичаш, се прехвърля на тебе. Това прехвърляне става при човешката любов. А при божествената любов няма такова прехвърляне. Прехвърлят се също така при човешката любов и греховете, пороците и слабостите на онзи. И когато мразите някого, вие пак се свързвате с него и придобивате неговите качества. Влюбеният с човешката любов прилича на теле, което си е пъхнало главата в гърнето и не вижда нищо, докато намери твърдо място, за да щупи гърнето. Човешката любов е любов на страстите. Тя не е никаква любов. Това, което проявяват астралният мъж и астралната жена това не е никаква любов. Това е само една привидност. Любовта е съвсем друго нещо. По-низшите чувства и по-висшите чувства идват от човек в стълкновение. Тези скърби и страдания се дължат на физическата любов. Това е една по-гъста материя. Като се вплете човек в нея, докато се освободи, ще усеща страдания. Ред същества от астралния свят действат при тая любов. Всяка любов, която произвежда каквито и да са горчиви чувства, не е божествена. Човек трябва да различава човешката любов от ангелската и божествената. Когато някой мъж се съблазни от формите на жената и обратно, това не е от тях. Тъмните духове правят това чрез тях. Човешката любов се проявява чрез целувки и прегръдки. Ангелската или духовната любов се проявява чрез усмивката. Ако ти се усмихне този, когато обичаш, ти си радостен. При божествената любов, само като зърнеш този, когато обичаш, ти си радостен. И като помислиш за него, зарадваш се. При божествената любов няма противоречия, няма страдания. Тя се проявява чрез светлина. Погледнеш светлината и виждаш Бога навсякъде. При човешката любов се хвърля магнетична мрежа между двама души, за да се въплати някой. Духовете привличат мъжа и жената, за да се въплатят чрез тях. Това е при човешката любов. Когато човек има чести възвишени стремежи, тогава светлите духове го обикват, и работят върху неговото повдигане, за да го подготвят и да се вселят в него. При физическата любов хората не знаят, че изпълняват чужди желания. Имат желания, които не са техни. Ще ви кажа какво нещо е влюбването или човешката любов. Онзи, който е паднал в кладенеца и постоянно чака да го извадят от кладенеца, това е влюбването. Степени на любовта, втора част След свършването на лекцията, изпълнихме гимнастическите упражнения на полянката с учителя и се върнахме в салона. Изпяхме няколко песни. Една сестра отвори въпрос за степените на любовта. Учителя каза Между обикновенната и божествената любов, разликата е в следното. Едно е стоплене отвън, а друго е стоплене отвътре. Едно тяло, което се топли отвътре, не изтива. Една сестра каза: Една жена ме помоли да ви попитам как да обича. Учителя каза: Няма какво да я учим как да обича. Най-първо ще я учим как да вдишва и издишва. Божествената любов има три степени. Първо, да обичаш човека, значи да му дадеш най-необходимото. Хляб, ядене, дрехи. Това е първото стъпало на обичането. Второ, ще го пратиш на училище, ще го възпиташ. Третото стъпало е, ще му дадеш дарования, ще го направиш талантлив. С любовта, която му изпращаш, ще го направиш талантлив даровит и ще се радваш на дарбите му, на успехите му. Човешката любов е любов на личните чувства, а Божествената любов, не стои там, дето има личен живот. Човек трябва да разпростре своята любов вън от семейството. Някой иска взаимност, но той иска с това да пороби онзи. Сегашната човешка любов е поробване. Много млади погрозняха в неправилни чувства и в противоречия, в постоянни вътрешни борби. Когато любовта не е божествена, човек погрознява. Всички търсят щастливия живот, а щастието е в разбирането и в прилагането на Божия закон. Човешката любов състарява, а Божествената любов подмладява. Когато момата е много красива, като знае, че на някого ангелът е слаб, тя да не се облича много добре, да си тури по-проста кърпа, да този приятел да отиде да работи, а да не ходи да си криви шапката. При човешката любов има удари. Ударите са увличането, което идва. Това увличане зашеметява, заблуждава, въвежда в една област на бездействие. Човек не може да работи. Човек не трябва да се увлича в тази област. При божествената любов няма спор. А щом има спор между двама, то и двамата не са богати. Онова, което обичаме, да не го държим постоянно пред себе си физически но вътрешно в нас. Човек, който се оплаква от хората, той не обича света, нито хората го обичат. Що значи прелюбодействане? Прелюбодействие значи всяка любов, която не е божествена. Ако ти обичаш някого, Бог чрез тебе е проектирал любовта ти към онзи. Един брат попита, как ще познаем дали сме разбрали любовта или не? Учителя каза, ако една неприятна мисъл или едно неприятно чувство са в състояние да нарушат вашият вътрешен мир, вие не сте разбрали любовта. Казах на един млад брат, нарочно не ти отговаря тази, която ти обичаш. Нарочно небето прави други да я обикалят, за да страдаш, да изгори в тебе нещо, което е непотребно и вреди, да минеш през страдание, да се пречистиш, за да изгорят някои неща в тебе. Един брат запита учителя: Нали вие казахте в миналата лекция в среда, че трябва да намерим и възстановим тези отношения, които сме имали един към друг преди излизането си от Бога? Тези отношения на душите една към друга различни ли са или не? Учителя каза: Различни са отношенията на всяка душа към всички други, но пак, разбира се, са божествени. Всички хора са излезли от Бога при различни условия, а не изведнъж. Отношенията между душите са различни, защото иначе щеше да има еднообразие. Отношенията между душите са съществували преди излизането им от Бога. Тези отношения са съществували във вечността. Тези отношения са били отношения на любов. Да ги възстановим, това е нашата задача днес. И тези отношения са правилни, които възобновяват онези първични отношения. Има задачи, които сега ги учим, обаче те са съществували в природата винаги. Даже има задачи, които в природата ги има и ние още не ги знаем. Стана дума, че някой ще пътува във вторник. Учителя каза, всякога е хубаво да се пътува. В божествения свят има само един ден, а тук има седем дни оставете традициите. Вие не можете да приемете новото, докато не се откажете от традициите. Те са стари порядки. Я изпейте една песен. Качества на Божествената любов Втора част В частен разговор с един брат, учителя каза У много хора има напластено нещо от миналото, Например, ревност, подозрение, съмнение. И когато тези работи ги има, не може да се образува братство. То не е онова божественото, което сплотява хората. Някой човек го е срам от любовта, понеже има примеси неговата любов. Затова човек трябва да има чисти мисли и желания и любовта, като минава през тази чиста среда, не добива примеси. Когато твоето съзнание е нечисто, не може да се повдигне в по-горна област. Божествената любов ще дойде да обнови света. В Божествената любов има растеж. В нея няма никакъв еротически елемент. Двама души, които се обичат, трябва да знаят каква дистанция да поставят помежду си. Тя не трябва да бъде нито много голяма, нито много малка. Разумността ще ви каже каква трябва да бъде дистанцията. Любовта е огън. Ако доближиш много близо до едно растение огъня, източника на топлината, ще го изгориш. Огънят трябва да бъде на известно разстояние от растението. Братът попита учителя: "Вие казахте в лекцията, че човек трябва да има връзка само с едно същество, само с Бога, с нищо друго да не се свързва. Какво значи това?" Учителя каза: да обичаш без връзка. Любовта е с връзка, когато се влага корист, друг да не обсеби това, което ти обичаш. Не чакай никакви лични облаги от любовта. Не можеш да имаш божествената любов, ако не се стремиш към центъра, към Бога. Ще се стремиш към центъра, към Бога. Двама, ако отивате към Бога, сте приятели. Като се отдалечавате от Бога, неприятели сте. Любовта има съвсем особено качество. Тя, като влезе в човека, го подбужда да чете, да учи, да работи за Господа. Възхищава се от светята и вижда възвишеното в тях. А което тук проявяват като любов, то не е любов, то е в чувствения свят. Като намериш Божественото в човека, ти си намерил същинския човек. А като намериш човешкото в човека, ти си намерил сянката. При божествената любов виждаш и обичаш Бога в човека, а това, което наричат в света любов, човешката любов, това не е никаква любов. Това е както когато турят парче при мамка в капана. Братът попита. Вие вчера казахте, че можем да обичаме както Христос обича. Учителя каза. Христос е казал. Аз и Отец ми ще направим жилище във вас. Можем да обичаме като Христос или по-добре да дадем ход да се прояви Христос в нас. Апостол Павел казва: Не живея аз, но Христос живее в мен. Любовта е проява на Бога в живота. Който се е домогнал до Тойя велик закон, Той е придобил всичко. Небето е навсякъде, дето има любов, дето има разумен живот. Дето любовта отсъства, там е адът. Който не люби, той е в смърта. Само любовта носи божествените дарби. Докато не се нахрани с любов, човек не може да бъде фактор в живота. Разликата между влюбването и божествената любов е следното. Ако любовта, която имаш към някого, не хвърля никаква сянка върху любовта ти към Бога, тогава тази любов е божествена. Но ако твоята любов към някого хвърля сянка върху любовта ти към Бога. Тогава тази любов не е божествена. Има нещо нечисто в любовта ти, има примес. Да желаеш да те обича онзи, когато обичаш, това са човешки работи. В божествения свят не може да влезе едно същество неразумно. В божествения свят всички неща са разумни. За да може да има висока връзка с любов на едно същество, то трябва да те разбира и ти трябва да го разбираш. Любовта ще те тури във връзка с напредналите души, с душите, които представляват скъпоценни камъни. В любовта има обмяна. Истинската божествена любов е вечна и непреривна. Писанието казва: Бог казва: Опитайте ме и вижте, че съм благ. При любовта, в каквато и да е форма, всичко е хубаво. Само, че от физическата любов очакват това, което тя не може да даде. Физическата любов малко допринася на човека. За любовта на Христа се говори в следния стих, който има духът Христов. Под духът Христов да се разбира любовта на Христа. Те първа хората имат да се учат. Те са в невежество неразбиране. Християните сега мислят, че разбират какво е любовта. Човек, докато не приложи любовта, не може да я познае. Ти, докато не ядеш от яденето, не можеш да го познаеш. Те мислят, че знаят любовта, като им говоря. Някой казва, аз те обичам, но това не е любов. Като говоря, аз ще си платя дълговете и плащам от любов, то плащането е важно, а не думите. При истинската любов човек се радва. Като обичаш и не се радваш, това не е любов. Хора, които се обичат, се привличат. Писанието казва: Христос възлюби грешните, преди да бъдат праведни. Ти казваш: Как да обичам? Както Христа? Ще кажеш: Христос можеше и аз мога. Любов е само тази, която може да издържа всички безконечни грехове на хората. А любов, която не може да издържа греховете на хората, това не е любов. Това е моето определение. Значи няма да се спреш на греховете на хората. Съвършенната любов е без сенки. Когато дойдете до съвършенната любов, вие ще се намерите в безконечен свят. Ако твоята любов може да заличи вътре в тебе твоите погрешки и погрешките на твоите ближни, това е любов. Много мъчно е да простиш, не само да простиш, но и да забравиш. И не само да забравиш, но и помен да не остане от това. И там, дето са били най-лошите работи, да турите най-хубавите неща за този, когато сте мразили. Като дойдете до тази любов, вие сте безсмъртни, вие сте безгранични. Когато дойде тази любов във вас, вие ще създадете един свят на красота около себе си. Един свят само на любов на мир, на радост, на веселие, на хармония, на блаженство. Когато си във връзка с тази велика любов, тогава разбираш учителя си. Когато намериш учителя си и когато той те намери, твоят учител ще бъде сляп за всички твои погрешки. Любовта ви в бъдеще трябва да бъде такава, за да можем да вървим напред. Всеки един от вас чрез любовта си трябва да заличи в своя ум и в своето сърце всички свои погрешки. И когато вие ги заличите, тогава ще дойде Господ да пише. На Господа му трябва чиста книга, на която той може да пише своето слово. Та сега любовта трябва да заличи най-първо всички ваши погрешки, за да можем да тръгнем. И тогава ще завършим школата и ще влезем къде? В новата епоха. Дето нито за мъж се отива, нито се женят, но са като ангели. И тази епоха ще дойде. Това може да стане. Това е в трансформирането на съзнанието. Качества на Божествената любов, трета част. След лекцията изпълнихме гимнастическите упражнения. След това се върнахме в салона. Един брат донесе на учителя четири портокала и каза, това е дар на любовта, дар от онази великата любов, за която ни говорихте в днешната лекция. Учителя каза, при любовта всичко е възможно. Тогава човек иска разумното. Не може да иска нещо неразумно. Неорганизираният свят е ограничен, а организираният е неограничен. Сега светът е неорганизиран. Божественият свят е организиран. Ние отиваме към един организиран свят. Любовта е единственият проводник, чрез който се свързват душите. Любовта е която свързва съществата, защото там е Бог, който свързва. Когато душите се обичат, Бог е една вътрешна връзка между душите, защото любовта е Бог. Ако любовта протече през човешките сърца, колко лесно ще се разрешат най-мъчните въпроси. При любовта с най-малките усилия ще имаме най-големи придобивки. И тези придобивки са реални, постоянни. Всички усилия на любовта вървят във възходяща степен. Любовта в човека трябва да бъде във възходяща степен. Тоест, всеки ден човек да има ново прозрение, ново откровение за любовта. Любовта е един безграничен свят. Като влезеш в нея, ще вървиш от слава в слава. При божествената любов в ума имаш светлина, в сърцето топлина и в тялото сила. Един брат попита учителя. Вие, учителю, казахте, че хората сега имат любов, но любов, от която умират. Каква е разликата между тази любов и божествената? Учителя каза. Новата любов е, от която хората възкръсват. Нали е казано, като чуят гласа на сина човечески, мъртвите ще възкръснат. Това е гласа на любовта. От сегашната любов хората умират, понеже има примес в нея. Трябва да се проповядва чистота. Един брат попита. Вие казахте, че когато обичате, трябва да дадете. И като ви обичат, трябва да ви дават. Дали тук се разбира вътрешно даване на любов, на добри мисли и прочее? учителя каза Тук се разбира външно и вътрешно даване Даването трябва да съдържа всички елементи Тези които се обичат имат връзка горе Любовта която се проявява тук на земята не е на физическото поле Тя е горе в духовния свят Любовта не е от физическо естество Тя е от духовния свят Любовта дава свобода простор тя няма нужда от стражари, пазачи, а човешката любов ограничава. Тя те следи къде ходиш, какво правиш. Думата любов е псевдоним. Не знаете името на любовта. Ако знаете това име, каквото кажете, ще стане. Вие не живеете в причинния свят. Той за вас е непонятен. Който влезе в причинния свят, ще разреши всички мъчнотии. Като разрешиш всички мъчноти, тогава си в причинния свят. Сега хората само сънуват за Него. Любовта не иска никакъв товар. Ти носиш цяла кола с каквото и да е, но в Божествената кола не те искат с товар. В Божествената кола има място само за Тебе, без никакъв товар. Една кола минавала и един пътник имал голям товар искал да се качи на тази кола, но място имало само за него, но нямало място за него и за товара му. Всеки, който пита какво нещо е любовта, той е далеч от нея. Щом човек не е при извора, пита къде е извора, а щом е при извора, не пита. Човек трябва да намери любовта, тя е извор. Ако знаеш как да си бакалин, ще завържеш много приятели – и като завържеш доста приятели колкото трябва, ще станеш аптекар, книжар, градинар и прочее. Душата се приготовлява за света на любовта. Това е като един купнеж за нея. Човек се приготовлява да стане възприемчив към нейните трептения. В божествения свят животът е като любов. Една сестра попита учителя. Вие казахте, че когато обичаме едно същество, трябва да знаем защо го обичаме. Как да знаем защо го обичаме? Учителя каза: Ще търсиш съществените качества, за които обичаш това същество. Да познаваш онова, което Бог е вложил в него. А да познаеш онова, което Бог е вложил в него, това значи да познаеш Бога. А с познаването на Бога ще добиеш живота, защото е писано. Това е живот вечен. Да позная Тебе един на го, истина го Бога и Христа, когато си изпратил. Когато обичаш някой човек, той излиза нещо от тебе. Ти пращаш към него светлина и в тази светлина виждаш, че лицето му има красиви черти. И всеки път намираш все нови и нови красиви черти в него. Един брат каза на учителя. Много неща ми станаха ясни от беседата в неделя, когато казахте, че човек не трябва да бъде нито мъж, нито жена, а човек. Както е казано в писанието, плът и кръв няма да наследят Царството Божие. Учителя каза, Човек при любовта трябва да бъде крайно досетлив. Досетливостта и предвидливостта са качества на любовта. Един, който те обича от невидимия свят, може да е най-голям там, но като се научи, че страдаш, напуща онова място, пропътува всичкото пространство, и идва да ти помага. Това е сега външната страна. Но има още по-дълбоки и по-хубави работи, които и да се разправят на хората ще бъдат непонятни. Те са красиви работи. Човек не е философ, но трябва да бъде философ. Човек не е поет, но трябва да стане поет. Човек не е музикант, но трябва да стане музикант. Човек не е ангел, но трябва да стане ангел. Всички трябва да придобием онова, което ще занесем със себе си. Несъвместими са погрешки в любовта. Когато човек прави погрешки, той изгубва условията да бъде във връзка с висшите същества, които проектират любовта си към него. Тогава той изгубва любовта си. Вие едвам сте в началото на това развитие. Там има такива хубави потънкости, вие искате да примирите новото със сегашния живот. Няма какво да се примиряват. Да обичаш тези, които те обичат, то е вреда на нещата. А да обичаш тези, които не те обичат, то е съвършенство. Да обичаш този, който обича други го, там е съвършенството. Ти помогни на една душа, и дали тя ще те обича или не, какво ще прави тя, това остави на страна. При любовта трябва да бъдеш към всички еднакъв. Като обичаш някого повече, а някого по-малко, това не е любов. Никой няма право да изисква голяма любов. Онзи, когато обичаш, остави го да те обича, както той знае. Не го учи как да те обича. И онзи да не те учи как да обичаш, иначе ще развали и това, което има. Любовта, аз обяснявам така. Като видиш едно същество, да се зарадваш. Това е първоначалното в любовта. Идва при мен една мушичка, зарадвам се. Видя една тревичка, зарадвам се. Видя едно камъче, зарадвам се. Подухва малко ветрец, зарадвам се. Малки работи са това. И това ме кара да мисля за големите, великите работи. За тревата мисля така. Как е търпелива тревата. Как излиза от земята. Много пъти може да съм скръбен, но като погледна тревата, казвам си: Тя е доволна. Защо аз да не съм доволен? Някога аз съм бил на нейно място. Тя, като дойде на моето място, аз ще бъда по-горе. Аз казвам на тревата: Аз бях на твоето място. Един ден ще бъдеш на моето място. Тя тогава казва: Много се радвам. Някои ще кажат: Този извеяният на тревата приказва. Може ли да се приказва на тревата? Аз считам тревата за телефонна слушалка. Когато хвана слушалката, аз се свързвам с едного, който е далеч. Аз говоря с онзи, който е от другата страна. Като влезете в пътя на посвещението, ще разберете това и само тогава животът ще се облагороди. Когато няма растеж в любовта, там няма никаква любов. Тогава това е самозаблуждение на човека. Тези същества, които обичаш, да не ги владееш. Бог е създал човека и се проектира в него. Защо ще искаш да го завладееш? Ти като речеш да ограничиш любовта, тя си отива и тогава виждаш, че не можеш да я ограничиш. Хората страдат при любовта, когато искат да я завладеят, т.е. да завладеят тези, които обичат. При истинската любов, Човек като обича някого, обича и всички тези, които това същество обича. А когато любовта не е истинска, човек завижда на тези хора, които обичат любимото от него същество. Нашата любов трябва да бъде чиста, като любовта на майката. Майката се радва, когато детето й обича някои хора, тя обича и тях. Майката се радва, когато повече души обичат нейното дете. Любов към всички! Първа част В частен разговор с един брат, учителя каза Напуснете вашите биволски коли и вашите влакове и пътувайте със светлината. Вие стоите и не искате да се освободите от старото, а всички искат новото. Всеки да чувства себе си и другите като души. Новата епоха ще бъде любовна епоха и за това ще освободи хората от ненужните страдания. Хората ще разберат, че няма друг начин, освен любовта. Това е единственият път с най-малко разходи. Любовта е стремеж към незнайното. При този стремеж любовта почва да се разкрива на човека, но тя вечно ще се разкрива все повече и повече, и винаги ще има нещо неразкрито от нея, за да има вечен купнеж, за да има един вечен възвишен идеал, към който да се стремим. Казано е в писанието, око не е видяло и ухо не е чуло това, което Бог е приготвил за онези, които го любят. Това е любовта. Казано е, не пожелавай. Това се отнася за човешките работи. А желай това, което Бог е вложил в тебе. Желай любовта. В природата, за да поправите една погрешка, трябва да обикнете някого. Или дърво, или камък, змия, лъв, тигър, човек и прочее. И като обикнеш някого, ще поправиш нещата. Това е цяла наука. Те първа трябва да се учите. Аз като говоря за любовта, не разбират както трябва. Като направите погрешка, ще обикнеш някого. Като обичаш заека, ще го обичаш и като заек, а змията ще обичаш като змия. Когато обичаш Божественото в човека, ти си на прав път. Това Божественото не ще го обичаш само в едного, защото то се изразява във всички. Когато обичаш Бога само в едно същество, ти ограничаваш Бога. Ще го обичаш във всички, понеже Той през всички се проявява. Ако обичаш само едно същество, това е вече пречка между твоята душа и Бога. Небето между твоята душа и Бога трябва да е чисто. Трябва да търсиш Бога във всичко, във всички да го обичаш. Не може човек да не обича всички, понеже Бог е създал всички. Не може човек да не обича всички, защото те са излезли от Бога. Някои хора мислят, че като обичат едного, обичат Бога. Обаче човек трябва да обича множеството, понеже всичко е излязло от Бога. И във всички живее Бог. Да обичаш другите заради Бога, понеже те са части от цялото. Ти като обикнеш всички, обичаш Бога. Всеки човек е буква от Божествената азбука. Щом не обичате някои хора, вие не обичате известни букви в тази азбука. Какво ще постигне ученикът, който обича само 10 букви от азбуката на своя език, а останалите букви не обича? Следователно, вие трябва да обичате всички хора. Влезете ли в Божествения свят? Трябва да обичате всички хора, за да си служите с Божествения език. Най-важни са две неща да възприемем Божията любов и да обикнем Бога, т.е. да обикнем всичко. Законът е, ако любовта на човека към някого е Божествена, тя ражда любов към всички същества. Щом един човек може да обича едного, може да обича всички. Най-лошото е, когато не обичаме никого. Любовта трябва да я изпратим от нас, не трябва да я спираме. Като обичаш едного на свят, тогава тази любов протича към другите, раздава се на другите. Твоята любов от него минава към другите. Не считай любовта еднократен процес. Ти обичаш един човек, защото той е отражение на всички хора. Ти обичаш този човек, но несъзнателно в този човек обичаш цялото човечество. Ако той е несъзнателен проводник на Бога, в него се отразява Бог и тогава във всеки човек можем да видим Бога, Божественото. Едно същество от невидимия свят те обича чрез някого, може би една година, и после си заминава. После чрез друг те обича това същество от невидимия свят. После чрез трети и така нататък. То е все същото същество. Представи си 10 милиона души в невидимия свят, дето полове не съществуват и всички са еднакви. И ти си като тях. Ти обичаш едно същество и в един момент се обърнеш и това същество се размеси с другите. Като погледнеш другите същества, те са също като другите. Всички си приличат и друго същество, което срещнеш, е много любезно към тебе, със същата любов към тебе. Но ти знаеш, че това същество, с което най-напред си бил, е между тези 10 милиона души, и другите приличат на него. Всички тези 10 милиона души се обичат един друг, и ти си като тях. Да си представим едно такова общество, каква голяма мощ, каква голяма сила има в него. Да си представим, че във всички тях е любовта. ние сме се лъгали на земята, че трябва да обичаме само едно същество. Любовта не прави разлика между бедни, богати и прочее. И вятърът еднакво вее и бедни, и богати. Който прави разлика, там е човешкото. Да подчинявате човешкото на божественото. От човешкото не можем да се освободим. Човешкото е на място но трябва да бъде подчинено на Божественото. Като дадеш някому нещо, малко да бъде или много да бъде, но да бъде доброкачествено. Любовта ви към всички хора да бъде еднаква не по количество, но по качество. Ние не се занимаваме с количеството, а с качеството. В качеството е силата. Каквото прави баща ми и аз го правя. Господ обича растенията и аз ги обичам, Господ обича боболечките и аз ги обичам. Когато те попитат защо обичаш боболечките, ще кажеш, защото Господ ги обича. Когато обичаш всички същества, освен едно, ти нямаш пълна връзка с Бога, понеже Бог живее и в това същество. Някои казват за някого, аз от него не се интересувам. Че как така? Господ иска да знае за него, а ти на какво се правиш, че не се интересуваш? Така не трябва да се мисли. Ние към всички хора нямаме еднакви отношения. Това е най-мъчната работа – да имаме към всички хора еднакви отношения. Само Бог може да те научи как да обичаш хората. И додето не намериш доброто в човека, не можеш да го обичаш. В невидимия свят всички са еднакво добри и красиви, и затова всички еднакво трябва да ги обичаш. Любовта не прави различия. Слънцето грее еднакво на всички, но едни приемат по-малко, а други повече. В физическия свят имаме един образ като образец. Това е слънцето. Човек да бъде като слънцето. Някой казва, аз не съм като слънцето да огрявам всички. Че ти грей тези, които са около тебе. Слънцето не огрява цялата вселена. Щом правиш разлика между едни и други хора – тогава си в духовния свят, а щом имаш пристрастие и постоянно се променяш и изменяш, ти си на физическо поле. В физическото поле има промяна, в духовния свят има разделение, а в божествения има единство. Ти имаш един приятел, почваш да мислиш зле за него, ще го изгубиш и почваш да мислиш добре за него, той пак ще се яви. В любовта има събирателни огледала и ако попаднеш там, ще изгориш. Не търси да попаднеш в събирателната любов само в една посока, само към едно същество, но да имаш разпръсквателна любов в хиляди струи, в много направления, към много същества, тогава е безопасна. Човек да люби като Бога. Каква е любовта на Бога? Можем да я наречем така тя е всеопростителна любов спрямо хората. Така като се разглеждат нещата, заражда се интерес. Духът работи, душата се стимулира. Да имаш приятелство, божествена любов към някой, това подтиква човека нагоре. Човек ще започне с една буква и ще премине към всички букви. Всички същества ще обича. Ще разширява любовта. Когато обичаме Бога във всички същества без разлика, а не някой повече, някой по-малко, тогава е Божията любов. Някои ще останат за в бъдеще, не могат да се спасят сега, понеже не могат да възприемат Словото, или друго яче казано, не могат да възприемат любовта. Любов към всички, втора част. Няколко души влязоха при учителя в приемната стая. Почна разговор. В разговора учителя каза, между другото, Има два закона. Първо, когато обичате Бога, помнете, че това е любовта на всички същества. Второ, когато обичате хората, това е любовта на Бога към тях. Когато Божествената любов е в Тебе, Ти обичаш всички. Като престане божествената любов да тече през тебе, тогава не обичаш всички. Човек трябва да се преобрази, докато стане проводник на Бога. Това не може да стане с един удар. Когато се събудим вътрешно, ще видим, че всички хора са едно с нас, че те съставляват единството на един велик организъм и тогава ще ни станат мили. И тогава ще видим тези хора, които сме мразили, ще се засрамим, защото ще видим, че трябва да ги обичаме. Новата форма на съзнание е да усетиш, че животът на другите хора е твой живот. По-рано, като не си съзнавал това, ти не си бил готов да направиш нещо за тях, но щом съзнаеш това, готов си да направиш много за тях. Истината може да се открие на хората, но трябва по правилен път. Истината може да се открие, но трябва да имаш любов ако човек живее в стария живот ще обича само едного а ако дойде в новия свят ще обича всички и тогава ще бъде радостен и щастлив всички да обичаш това е божественото в дадения случай обичай всички додето се простира твоето съзнание обичай всички хора с които се срещаш като се каже обичай всички Разбира се следното. Обичай съществата до толкова, докато се простира твоето съзнание, т.е. тези, с които се срещаш. Изведнъж всички хора не могат да се обичат. Като казваме, че всички трябва да обичаме, това е динамика. Например, влезеш в едно село и тези хора ще обичаш. После ще влезеш във второ село, ще направиш нови връзки и ще ги обичаш. Когато аз казвам, че човек трябва да обича много души, това не значи човешка любов, а божествена. Да им желаеш доброто и да се молиш за тях. Като видиш някой страдащ, помогни му и се помоли за него. Да любиш милиони хора, да любиш човечеството, да любиш всички, да им помогнеш. Там се изисква много. Като обичаш едно същество, ти се ограничаваш с това, като се привързват хората един към друг само, те се спъват, ограничават се. Това, което е на земята, не е любов, а е привързаност. Защото любовта обича всички. Че може човек да няма еднакви отношения, това е допуснато. Няма да обича всички по един и същ начин. Един брат каза: Учителю, вие в една лекция преди няколко седмици казахте, че човек трябва да обича само тези, които обичат Бога. А в неделя преди три дена казахте, че трябва да обича всички същества. Това не се ли разбира така? Първото се отнася до онзи човек, който има по-неразвито съзнание. Той може да обича добрите хора. А второто се отнася до човек, който е духовно развит. Той е изкачен на мистични височини. Той може да обича всички и грешните и добрите. Учителя каза, в грешния ще обичаш онова, което не е грешно. Нали златарят обича в златната руда златото, ценното, и като стопи рудата, отделя златото? А друг човек обича само претопеното злато. Онзи вижда дълбоко Бога в грешния. То е златото, което съществува в рудата. Зависи от степента на развитието на съзнанието. Онзи, който е повече развит, ще обича всички същества, и грешните, и добрите. В грешните ще обича ценното. Бога, вие и другите, едно сте. Законът е този. Този, който обича едного, любовта му е много слаба. Този, който обича двама, любовта му е по-силна. А този, който обича всички, любовта му е най-силна. Като обичаш един човек, имаш един приток, който се влива в теб. Като обичаш двама души, имаш два притока. Като обичаш десет души, имаш десет притока. Каже ли някой, че обича само един човек, той може да носи само един килограм тежест. Силният човек може да носи земята на гърба си. Това значи, че той може да обича всички хора. Да обичаш всички хора, това значи да ги събереш на едно място и от тях да образуваш един нов човек. В този човек трябва да виждаш красивото лице на единният. Когато човек обича само едно същество, то етерният му двойник е излязъл вън от неговото физическо тяло и затова той става нервен, подозрителен, съмнява се и бяга от хората, дразни се от тях. И вследствие на това той е беззащитен, и низшите духове го нападат и ограбват. Той изгаря, понеже го ограбват нищите духове. Когато обича само едно същество, човек е като цвят, който може да се нападне от гасеници. Това са нишшите духове. Те могат да го нападнат, понеже е подозрителен, нервен и прочее. А когато човек обича много същества, това не става понеже тогава не е подозрителен, не е нервен, не се съмнява и прочее. Ако не искате да страдате, избягвайте единичната любов. Който люби само едного, той неизбежно е изложен на страдания. За да не страда, той не трябва да дели любовта, да обича всичко. Колкото по-малко хора обичате, толкова по-малко щастливи ще бъдете. Кръгът на любовта постепенно се разширява. Отначало между двама, после към обществото, към човечеството и после към всички същества. Когато човек люби, това не е най-великото. Има нещо по-велико от това. То е самата любов. И камъка, като обикнете, ще ви разбере. Няма същество в света, което като обикнете да не разбере любовта. За да се справите с кармата си, вие трябва да желаете доброто, щастието на всички хора. По този начин вие повдигате себе си и същевременно помагате на себе си, както и на цялото човечество. Щом желаеш доброто на всички хора, ти изучаваш Христа. Тогава Христовия дух е в теб. Ти почваш да разбираш Христа тогава ти си под влиянието на същества, които са напреднали и те искат да те употребят, както една тръба се употребява да се виждат звездите. Твоето желание, което ти имаш, не е твое собствено. Висшата, идейната любов се проявява в любов към всички хора, без да подозират те източника, отдето тя излиза. Обширна любов трябва да изпълни душата на човека – ако знаете откъде иде да животът ви, вие ще гледате на всички хора със свещен трепет, като на души. Щом обичате хората като души и те ще гледат по същия начин на вас. Дойдете ли до тази любов, вие ще бъдете свободни и щастливи. Онзи, който обича, се отнася добре не само с хората, но и с цветята, тревите и животните. Защо? защото той знае, че любовта се грижи и за тях. Тревите и цветята, които виждате, се намират под вниманието и грижите на разумни и любящи души. Те са техните възлюблени. Тъй, щото като стъпите на някое цветенце, вие стъпвате върху гърба на възлюблените на разумните същества. Правете опити с растенията и животните, които са около вас, да видите как всички се нуждаят от любовта ви и я разбират. Ако известно време се грижите за някое растение, като го поливате, наторявате, ще ви рее добре. Също така и животните се привързват към човека. Желайте нещо, което може да бъде достояние на всички, а не само изключително за вас. Ако желаете само за вас, тогава сте в трето измерение, в ограничения свят. Щом го желаете за всички, тогава сте в един свят, където всичко е постижимо. Ти обичаш само жена си и децата си, но утре те умрат и си нещастен. Но ако обичаш цялото човечество, тогава не се губят твоите условия. Ако всички хора са в тебе и те са така мили, както жена ти и децата ти, тогава ще бъдеш ли нещастен? Ти казваш, като се подобрят условията, ще дойде любовта. Не, трябва да започнеш с любовта. Ако започнеш с условията, ще имаш една горчива опитност. Ще проявиш към другите Христовата любов, така както Той я е проявил към Тебе. Бог е проявил любовта си към Христа, а Бог и Христос любовта си към апостолите. А Христос и апостолите проявиха любовта си към другите вярващи. Тогава ще дойдем най-после към следното. Бог, Христос, апостолите, всички вярващи и всички ние ще проявим Божията любов навсякъде. Като проявим любов към един човек, ние му помагаме да прояви любов към другите. Що значи слизане на душите? Това значи следното. Твоят ум и Твоето сърце да намерят отзвук в ума и сърцето на друг човек, или обратно. Това е слизане. Както в музикалния инструмент, като дрънка една струна на пианото, то дрънкат и тези струни, които са в хармония с нея. Такова обединение на хората. Това е Царството Божие. Нали е казано едно стадо и един пастир? Този пастир е Христос.